Здравейте, аз съм Бате Божо, днес е събота и ние сме в работилницата и трябва да направим нещо. За продължаваме от миналия път с зелена тематика. Правихме кенчета, рециклираме, а днес ще си направим торба от вестник. Да, точно така, торба от вестник. И ще можем да си пазаруваме без да плащаме стотинки за налонови турбички, без да замърсяваме страната, защото тя не е доста чиста. Така, за задачката ще ни трябва едно лепилце, едно ножче, нашия верен другар ножицата, една химикалка и една линейка. И най-важното е вестник. Ами, да започваме. Така, за задачката ще ни трябват точно 3 страници от вестник. Ето такива, цялата страница взимате. И виждате ли ето тази дължина тук, откъдето се отварят страничките, трябва да изрежем 3 лентички по 4 см, които ще залепим тук и след малко ще ви покажа точно как. Аз вече съм си приготвил и съм си направил 2 от страниците и вече съм ги залепил и сега ще ви покажа последната как ще направим. Значи взимате, пъхвате я под последната страница, изравнявате хубаво и ето тук ще нанесем лепило и ще залепим нашата лентичка. Нека изравна. Залепяме хубаво. След това обръщаме. И тук прегъваме. И всичките 3 странички стават една цяла. Сега нанасяме лепил върху лентичката. И оставате малко да засъхне. Завъртаме по този начин страницата. Горе-долу от средата 2 пръста навътре. И сгъваме до 2 пръста от долния край страниците. Ето по този начин. И от тук идва на помощ химикалката, с която трябва хубаво да оттъпчем ръба. Ето така. И сега важната стъпка е да разтворим 3 страници и тук ето по този начин да прегънем навътре до образувалият се ръб. Тук, където го сгънахме. Ето така. Сега е от другата страна. Ето. И сега, ето тези пищици до подгъла тук, който направихме. Пак сгъваме. И горния край също.
ръб до ръб. Оставяме химикалката, за да се формира лъка. И сега трябва да залепим дъното. За целта взимаме изрезките от вестника, които са ни останали. Премерваме. Не трябва да залепим триъгълничето, трябва то да остане незалепено. Ето така горе-долу. Взимаме линията. Пак надолу. И от другата страна също. Взимаме ножицата. Нанасяме лепило върху дъното, защото е по-лесно, вече е по-дебелото. Обилно, нека има. Все пак това ще държи нашите неща вътре. И залепиме. Ето, нашето дъно е залепено и почти готово за употреба. Сега тези триъгълничета тук, ето ви казах, трябва да ги сгънем навътре с цялата дължина. На страницата. Ето така. Хубаво е. След като го направите, да обърнете и да ги прегънете наобратно, за да се омачка ръба, защото след това ще трябва да разтворим турбичката. И това ще ни помогне. И сега моментът на истината. Ето го дъното. Бъркаме. Тези тук по дългата страна, този първия ръб трябва да влезе навътре, а тези, които направихме току-що, да излезат навън. Ето така. Както виждате, всички сгъвки, които сме направили, вършат по предназначение своята работа. И ето, нашата турбичка е разпъната и почти готова. Сега остана само ето този ръб, тук да го сгънем навътре, но това след малко. Финален напън и нашата турбичка ще бъде готова. Сега, за да завършим горния край, защото както виждате, като отворите, тук страничките ще ви пречат и като вкарвате, може да скъсате нашата турбичка. Затова ще я прегънем ето тук.
Както виждате, тук има една линейка, слагате пръста по-надолу и прегъвате. Хубаво. Отново, нека повторим с химикалката. И на другата страна. Обръщаме. За сламака. И сега. Оставаме. Турбичката. И по този ръб, който направихме, прегъваме навътре. И ето, сега вече няма какво да ни пречи, когато пълним нашата турбичка. По този начин подсилихме нашия край. И сега тук с перфоратор или с химикалката може да пробиеме дупки и да вкараме връвчица за нашата пазарска чанта. И ще стане нещо от този сорт. Ето, виждате, аз лично си изплетох също от вестник дръжчиците, за да съм напълно зелен и рециклиращ. И така, аз вече имам две чантички, с които мога да отида на пазар и да си свърша работата. Добре, това беше от днес. Чао!